De regreso, Stancho. Stancho. Como é pra alguma ter esse sítio? Thank you.
Показателите е бука. Най-добрият първи играе с пожирели и с някои втори. Зеко от третите. Втори най-добър играч. Значи само един първи. Там вече според група. Да. За нас на тези вече се обади от другите. А иначе аз съм понеделно правил критично за това, че не е да се обади от тези. Да, се обади от тези. Да. А ви ще бата е глава. Ай ти бе! Ай, да. Искам да ви кажа, че Мити в половината матч го няма на кръм. Да, Мити, яй,